Здрасти, аз съм Ян Маринова и играя ролята на Лора Ангелова в филма Привличане. Това е Добричката учителка. Здравейте, аз съм Башар Ахал и играя ролята на Борисов, инвеститора във филма Привличане. Това е не до там толкова добрия инвеститор. Да, кофти е, определено. Да. Но е добър актьор. Не сте си добър актьор. Не, в този филм направо си жесток. И твоите деца са по-готини от теб. Не, да, но аз съм много по-готин от тях. Глупости! Клоя е уникална. Много е смотана. Не, а Индия като стане голяма просто. А тя е тарикат, да. Еми, значи аз имам две деца. Да. Аз пак съм соу-соу. В смисъл, исках да съм танцьорка, ама също време и не знаех кой исках да работя. Аз исках да съм пилот, защото всички пилоти имаха най-кисивите стюардеси. Баша ми хареса. И аз за твоите връщини, че се казвам. Най-големият твой ключ е бях аз. Имах 292 грешки на диктовката по английски от министерството. Стига, да. Да, това бяха рекордьор от 10 класа, аз бях 292, само един беше с 184. Аз бях в спортно училище. 292, значи на всяка дума имах по 3 грешки. Аз бях в спортно училище с борци, боксьори, 6 лекоатлетки и една джудиска. Не ходих на училище, сори. О, да. Всички смятаха, че съм ненормален. Не бях. Не, не ми казаха, че съм момче. Това е трудно да се повярва. Сериозно, бях само зъби и колене и сигурно 30 кг с мокри дрехи. Глупости, мене ме биеха редовно. Всички ми си дрежаха. Аз бях с 2 години по-малък от всички, защото съм тръгнал 5,5 и ме смазах от бой всички по-големи. И в моя клас, включително. Аз някак си свикнах да ме бият и почнах да се бия и аз. Е, затова ни посягахме, няма си съобщо. Никога. Само си крещим. Като добро семейство. Той ми крещи на мен, не? Аз съм много избухлив. Да, ужасно. А тя е дразнител, който за 4 секунди може да дигне кръвното на 270, ако има такова кръвно. Няма такова ни. Ето, вече ми го дигна. Кое? Как? Не една да беше. Абсолютно. Ти не? Никога. Ето, като ти знам твоето 4 джудисти. Да! Като си пазват от бой. Шегувам се, не, никога не съм била влюбена в учителката. Аз си бях влюбена в учителката ми, Калина Бартамова се казва, сега ако гледа, тя знае, преподавателката ми по-английски в 7-ми клас, в подготвителен клас в английски. Всички бяха влюбени в нея. Не, не съм никога. Много опитвах нищо да стана. Какво ли не? А, не в такъв смисъл! А, да, излезе ти късмет! Не, имах предвид, че имах уникална учителка в български литература, Ирина Георгиева. Точно така. С Ирина? Кога бе? Сериозно ли си Ирина сте го правили? Къде? Разкажи се. Как станаха нещата? Няма такова нещо! Сподели. Заглавите вече ги знаем. Яна Маринова на другия бряг с Ирина. Преподавателка по литература. Няма такова нещо. Абе, това е спор. Аз не съм имал шестици, това какво значи? Кое да дигна? Аз нямах гаджета. Аз нямах шестици. Аз нямах шестици. Така че какво? То е същото. Аз и шестици. Не, шестици има. Ама няма гаджета. По рисуване. Стига. Стига да е, не мога да си имал шестици. Какво по химия си имал шестица? В спортното училище всеки има шестици. За моите представи, но след това Яна ме разобеди, че не стане още за танцор. Кара ме в правия път да открия себе си и да разбера, че не трябва да се занимавам с танци изобщо. Ме пък ми смеха, че танцувам между ритъма, защото винаги съм била душевна машина, много по-бърза във всичко. Аз бях харбаджи, да.
Ей, рападжията пак и в рапа. Вие виждали сте Яна как танцува? Стига! Вау! Вау! Играхме тенис на маса и баскетбол предимно и джаги. И ходихме в Лилиана Димитрова, там туалетните отгоре между женската и мъжката нямаха преграда и може да се катерим да гледаме момичета. Как пишката. Ами, какво направим? Момчета сме. Аз общо взето почти не ходях на училище, но когато бягах, обикновено да, гледах да съм някъде или по стадиона, или с някакви приятели, нещо такова. Не, нещо специфично. Тоест нямаш си обект къде ходиш? На Кирковския пазар? Ами не, то беше различно. Имам предвид, аз пак ти казвам, спортно училище, ти си на дворазови тренировки всеки ден. И общо взето... Винаги съм искал да знам смисъл на думата дворазова. Каква е тя? Два пъти на ден. Примерно имаш 3 часа училище, 3 часа тренировка, обяд, пак 3 часа училище. Често казвам, да. Ходих само на тренировките. Чекай. Това беше и Vanilla Ice. Vanilla Ice, да. Ice. Ай, тая знам. Може ли да запеш само? Просто. Collaborating, listen. I sit back with a brand new envision, something. Grass a hold me tightly, flow like a harp on diddly and nightly. Whatever stop you, I don't know. Turn off the lights, and I glow to the extreme like a mic, like a vandal, out of a stage, like a jump, like a candle. Много яко. Мисли си, че я знам, аз съм бе ясно. Няма да обърни се на мен. Привличаното за мен е, когато следиш до Яна Марионова, ти си дига цялата енергия, всичко става ти топло, почва да се изпотяваш, чувстваш се несъстоятелен. Дланите започват и се изпотяват. Тя винаги говори нещо много по работа, ти гледаш устните, гледаш очите, гледаш косата. Кажеш тези крака, какви неща правят на дансинга. Добре, много ти благодаря, добре, беше супер реклама, да. Не, казвам истина. Трябва да си ставим пиари един на друг. Истината, че привличането в нашия филм привличане не е само романтичното. Свързано е и с това и кой искаш да бъдеш, кой искаш да бъдат приятелите ти, какво искаш да работиш и колко е важно да следваш сърцето си. В смисъл, не да е само това на жилото. Сега се замисля, има всичко, има всички диапазони във филма. Привличането към лошото също е много също, силно. Също, кое те притегля и дали има хора, които те объркват и ти влияят зле. Също това, също е вид привличане. И колко е важно да бъдеш себе си, да не се опитваш да бъдеш като някой друг. Абе след ритъма на сърцето си, както е казал Яна Марио. А знаете ли кой кръсти филма? Башар Ахал, привличане от него. Така ни се получават нещата. Да. Тя даде сърцето, аз дадах името и вече имаме дете, наречено привличан. Ти си право. Майкъл Джексон! Я! А песента? Сигура! Това е лесно! Познах го! Това е лесно! Още по-опорите.
Това ще може би да се разобличаш малко, за да е по-убедително. февруари по кината навсякъде из цялата страна. Заповядайте и гледайте привличане, ще ви хареса наистина. Да. Истина, казвам да. Сериозно, никога не съм гледал. Аз, ако беше тъп, ще ви кажа тъп, не го гледайте. Не, много романтична комедия с много, много хумор и с много училищни забивки и е беля. Филмът е беля, така да, че беля. Е. Да, беля, има малко и скандални неща. Така че, мама и тата не гледат. Да. Дали трябва да гледат вас, може би по-отделно. По-отделно, да. Гледайте по-отделно. Мама и тата ще си го гледат, вие си го гледате. 23 февруари, в кината.